Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Ивка Бебе, вие сте с поредния епизод на Ивка Бебе подкаст и съм изключително щастлива да ви съобща, че вече имаме рекламодател номер едно. Green Gold, уникално масло, което ще използвам веднага след като свърши подкаст. Разбира се, хранителна добавка. Ще ви кажа в следващия подкаст дали ми е повлияло добре. Най-вероятно да. Кой ми е на гости? Изключително съм щастлива да... Даже вече нямам търпение да го кажа, че Диона ми е на гости, защото да... Здравей! Как си? Какво правиш? Здравей! Добре съм, извинявай за закъснението на теб и на целият ти екип. Още веднъж да кажа и публично, че така. Се извинявам. По принцип съм много точна, но днеска не знам какво ми стана. И съм и слаба и висока и днеска пак не знам какво ми стана. Изглеждаш прекрасно, не се сърдим, че закъсня, защото закъснението ти е не повече от 20 минути. Нека да кажем. Да, няма да те така да те разпъна на кръст. Какво става с теб? Се притеснявам от тебе, не знам, що се притеснявам. Много сексуално ме гледаш. Такава си една мръсница, аз наживо викам дали е толкова луда, гледа тя нашата. Не. Редко моми се опре някой. Значи искам само да кажа приятелчета и приятелки, че тя не знаеше, че съм си сложила силикон. Ти още следиш ли ме? Следвам те, гледам те и в Инстаграм и на всякъде. Аз усещам някакво лично отношение. Значи цял свят разбра, че съм си сложила силикон. Тя седи и вика, бе ти нещо така. Ама много силикон, ти е добре да ти кажа, много ми харесваш. Отива ти определено. Не. Ти си беше секси и преди ма сега направо си пантера. Е, бях дъска. Такава, не. Косъм под персийски. Ти като... И аз бях така 20 тинки под балата. Е, същата работа. Човек знаеш за какво става. Друго е, друго е. Абсолютно друго е. Днес съм ти подготвила много интересни теми. Не всичките са за секс, обещавам ти. Има много готини теми, които съм сигурна, че имаш какво да кажеш. А, да видим. Да, аз винаги имам какво да кажа. Тая голяма оста моята сцена, аз затварям. Днес ще опитам да съм по-така, по-сбита, ама за многословна. Бяхте едно интервю, между другото, при Мондио, супер много ми хареса. Обаче там беше изключително чувствителна и емоционална. Искам днес да се забавляваме да ни е по... Има една песен на Килата, песни за сълзи и мерзи. Отказах ги. Нещо е такова съм. Кажи ми, има ли разлика между Диона вкъщи и Диона на сцената? Ами аз вкъщи не съм Диона, да ти кажа. Аз вкъщи съм си Денислава. С моите близки, с хората в окръжението ми. Има разлика. Определено всеки човек, който е на сцена, има някакъв сценичен образ, го интерпретира пред хората. Няма как да си същия в личното си обкръжение. Някога било ли те страх маската, която слагаш? Защото то не е маска, то е сценичен образ, малко или много, да не се препокрия с това, което си. Ами то няма как да не те е страх, защото в един момент ти малко започваш да избиваш на шизофрения. При мен тия моменти доста често започват да се проявяват. Моите приятели ми викат, че имам как беше, разстройство на личността ли, какво беше, ме базика. Да. Ама случва ми се, човек. Нормално, то на всички се случва. В един момент започваш да се колебаеш между това кой си, как си, как да се държиш. Има го този момент, ама аз се старая така да балансирам нещата и смятам, че до някъде ми се получава. Аз мисля, че много ти се получаваш, защото съм те виждала в едни други ситуации, където всъщност не си на сцена и не си. Кой си? Пак си хайп така. Пускай ти тока, но не е, нали, това, което... Ами, какво да ти кажа? Като цяло съм забавен човек, позитивна съм, максимално гледам да си мисля позитивно и вкъщи с приятелите ми, но честно казано, когато седна да пиша някакъв текст за песен, независимо дали ще е за мен или за някой друг, винаги се вдъхновявам, се инспирирам се от лична история. И по-често са от мои лични истории. Независимо дали са тъжни, весели, любовни или не, много ми повлиява позитивно в тази насока и може би... Сега последната песен към Шика, от какво е инспирирана точно? Нищо там няма нещо, което да е инспирирано. Там се доверих изцяло на Даяни, на неговата прекрасна половинка Лора. Много ми харесва песента, между другото, наистина. Благодаря ти. Да. Благодаря ти, на мен също си ми харесва. Така, моя стил си е по-намахана, по-нахакана. Ама горе-долу готова ми я дадох. Аз много рядко не се бъркам. Винаги такива композиторите, с които работим, викат, Диона, остави ни да аранжираме, остави ни да работим, бе, момиче, нали? Остави малко те да се. Аз трябва да се изявя и аз тук сега да видите какво става. Но това парче просто го чух, то си беше готово, за мен го направи. Диан, вика, остави ме ти направя на парче. Лорчето, така тя моята зодия, вика, дай, ще ти напиша един текст. Так. И много ми хареса. Аз леки такива козметични корекции. С пинцетка. Леко. Много леко, елегантно. Да. И смятам, че се получи добре. Много готино парче е станало. Ако не беше станала певица, каква щеш да станеш? Актриса. Актриса? Пак нещо на екран. Тебе си те влече като това. Като цяло тия неща, които са свързани с изкуството, независимо в каква форма, са ми много близки и смея да кажа изконни. Аз съм голям почитател на
изразяването на човешките емоции под някаква форма индиректно. Mm-hmm. Може да е чрез рисунка, може да е чрез песен, стихотворение, може да е чрез някакъв монолог, написан в под формата на рими. Много съм привърженик на този тип изразяване на емоцията. Малко по-скритото послание в кавички. Да. Винаги ме е влечало, от малко съм го... как да кажа? От малка съм го практикувала. Са хората ще кажат, гледа, та са дъха, дъха, излишо, прави се. Са ще кажа, че сигурно от малко си искала да станеш певица. Не. Аз от малка знаех, че съм родена да бъда на екран. В смисъл, от малка знаех, че съм родена да бъда, то да не кажа, нали, звезда, защото аз съм луната. Шегувам се. Ами, от малка съм искала да бъда човек, който се занимава с нещо на екран. Винаги, като малка, нали, повечето момиченца хващат дезодоранта, това бананата история и отиват, нали, на огледалото. Аз също съм го правила, но бях водеща. Призна си. Водеща бях на някакво мое измислено шоу. И аз някой да иска и той да е водеща един единствен път в живота ми. Наистина, от малко съм си знала, че съм родена за нещо такова и пред публика да се изявявам пред хора. В какъв филм би играла? Ето сега, примерно, идва един продуцент и ти казва, дава ти четири възможни филма. Филм на ужасите. Романтичен филм, комедия или автобиографичен, примерно, на Мерилин Монро. Примерно. Значи на този етап от развитието на житейския ми опит и кариерата ми не съм готова за автобиографичен филм, но може би комедия много ще ми пасне, тъй като аз съм такава по-лудичка и много... Всъщност и лошата роля винаги ми е отивала. Аз няколко пъти съм участвала в такива онлайн сериали, даже и в български игрален филм имам такова леко участие, но там ми играех Диона. По-скоро ще ми е интересно да съм някакъв друг образ, който да ме изкара извън моята зона на комфорт. И честно казано, във филм на ужасите може би си се представям или в комедия. Филм на ужасите. И двете крайности. Да, това ще направо, да. Нали, знаеш, че има и такива комедии, които са колаборация между ужас и... На ръба. Да, има нещо такова. Да. Значи очаквай да завалят предложения. Надявам се след това. А, кой ли ще го причини, да вярвам? Добре, нека си поговорим малко и за музика, след това те почвам вече по моята съществената ми част. Да, на каква музика предпочиташ да правиш секс? Чалга или рап? Ау, честно казано, нито едно от двете, на техно, на хаос по-скоро. Сига бе, тоя бит, като почне да избъскате. Много ме кеви да ти кажа. Сега на чалга малко трудно да седна да правя секс. Честно казано, не си го и представям. Никога не ми се е случвало, нали? Слава Богу. На рап, то рап, силно казвам на рап. По-скоро баналния The Weeknd, неговите парчета. То не точно, там е R&B е по-скоро. Да. Именно. Да. Но хаоса, може би така, леко разтоварващия хаос. Намирам го за много секси. Тия вокалчета, момичетата, които ги пускат по течението отгоре. Мисля, че това е по-приятно за такъв тип дейност. Тоест, все пак правиш секс на музика, защото ти като един музикант не се ли разконцентрираш нещо, да почнеш да мислиш, абе, я да го чуя това хубаво. Нещо, няма ли такъв момент? Аз мога да кажа, че правя музика по време на секс. Добре. Добре го каза. Да, нямаше как да го кажеш по-добре. Ако беше продуцент, кой от младите имена би искал да се в лейбъла ти? Ами, в момента на сцената от младите имена, които се така пръкват непрестанно, определено мога да кажа, че Галин отново има най-доброто попадение, Симона. Много я харесвам. Нали, като контактувах с нея наживо, много ми хареса отношението и към работата, харесва ми гласа и харесва ми начина, по който изпълнява задачите си. Много е добра. Може би от момчетата... Има едно момче, което в момента е при Оцко. Така? Лео. Много е талантлив. Смятам, че и визията, и гласовите му качества се припокриват и има голям потенциал да стане звезда. Може би така те двамата в момента ги смятам за най-обещаващите. Мога да кажа. Може ли да очаквам от тебе да станеш продуцент? Защото съм чела твоите отговори на въпросите. Имаше по едно време някакси едно от такова залитане. Бе, искам, ама още сякаш не съм готова. Знаеш ли, аз много обичам да цитирам фрази, които са ми направили някакво дълбоко впечатление. Имаше една фраза, която преди време беше казал Галин. Когато достигнеш пиковия момент в твоята кариера и се чувстваш наситила се по някакъв начин, тогава може би ще е окей да направиш такава стъпка, както нали, в случая направи той самия. Той постигна всичко, което е номер едно за мъж певец в България и даде път на другите.
И започна е много да пичовско, продуцира. Между другото. Еми пичовско е, въпреки че, нали, да, аз му викам мръсник, не пускаш кокала, нали, има го този момент, защото, както той самия каза, публиката те иска, докато хората те искат и вадиш хитове, няма как да спреш да работиш. Но когато, смятам, че трябва да има един преломен момент, когато ти самия си, как да кажа, си постигнал нещо, което вече те удовлетворява, да, може да встъпиш в подобен тип дейност. До тогава, лично аз в момента съм се концентрирала върху себе си и нямам това време и желание да се разконцентрирам и да дам на някой енергията друг. Да, да, да. Може би след няколко години, ако успея да постигна това, което съм си намислила за себе си, ще се впусна, защото в крайна сметка поп-фолка е доста трудна материя. Аз много подценявах и не само аз масово. Май всички би го подценяват този поп-фолк. Много е трудно и като бизнес от тая му гледна точка и като начин на съчетаване музика с глас и така нататък. Изобщо не е никак лесно. Много е богата музиката на инструменти и на какво ли не. Трябва си опознаване на тази материя, опипване на почвата. Не съм готова, но много искам. Много ми се иска някой ден. Но се учиш, имаш желание, имаш амбицията. Тебе направо ти гори човек, като говориш. Еми, да. Какво мислиш за поп-фолк средите? Защото ти беше в рап среда, сега си в поп-фолк среда. Къде има повече конкуренция? Къде са по-готини хората? И къде има повече колегиалност? Ами, честно казано, и в двата жанра има колегиалност. Трудно е да се котираш и на двете места, определено. Конкуренцията е по-силна в поп-фолка, тъй като е по-актуален в момента. Това мога да кажа. На какво се дължи това, че поп-фолка е по-актуален според теб? На пазара. Това, което се търси, хората харесва в момента повече поп-фолк. Имаше един период преди колко 5-6 години, когато, нали, Криско беше диктатора на нашия музикален пазар, но този период отмина. В момента са други имената и те са от поп-фолк средите. Дойде си му времето и на поп-фолк. Той никога не е бил, как да кажа, неактуален стил, но имаше период, в който попа, нали, имаше скандал. Беше го надкрачил някак лекичко. Да. И просто ти виждаш много изпълнители и колеги, които бяхме в попа, се преориентирахме, защото ти трябва да се адаптираш. Дарвин го е казал, не оцелява нито най-умния, нито най-силния, най-адаптивният. Ти ако не можеш да се адаптираш, няма как да се котираш правилно никъде. Дори пък не и само в музиката. Честно да ти кажа, може би напоследък с рапа не се изкара си чак толкова много пари, нека да бъдем честни. Защото пак зависи кой как, но имената, които изкарат пари от рап в момента са от 20-тина години сигурно вече. Те едните станаха политици, другите станаха чалги изпълнители. То вече малко е сложно да се... Ама не, виж, тук в България много лошо разграничаваме стиловете. Има го и това, че сега като си... Ти беше казала, че няма да пееш чалга. След това пропя чалга и хората скочиха, естествено. Бяха написали, нали, ти каза едно, правиш друго. Ти доволна ли си от себе си, че го направи? Това е шизофренния момент. Денислава казва едно, да я направи друго, да. Ами, какво да съм доволна? Да ти кажа... Самокритична съм, крайно максималист съм. Никога не съм доволна от себе си. Винаги се самокритикувам, сме да кажа, самолинчувам. Но... То е добра черта. Крайно, защото не искаш да се надскочиш, много... всеки следващ път искаш да градираш. И когато не ми градираш, се получат нещата, ти казвам, ай, почвам сега да разгадавам, да разкодирам къде съм сбъркала. Почва като ония филтър с сметките по математика. Но определено съм по-доволна от финансова гледна точка. Нормално пак се връщам на мисълта, че тук просто пазара е по-голям в момента на този етап. Тогава, когато бях в поп средите, не мога да се оплача, защото, нали, както и да прозвучи, аз нямах конкуренция. Нали, Гери и Тита тогава си правиха R&B, такова поп. Различен стил от теб, да. Рапърка нямаше. Но много от управителите в дискотеките, в които съм ходила да пеят, ми викат, толкова си готина, свежарка си. Изведнъж вика, излизаш и ми се караш един час на сцената. Малко дай нещо, по-смекчи нещата, малко по-така. А сега пеш ли си рапърчетата по участие? Ми, честно ти кажа, ми ги искат на моменти, нали, не на всичките места, в които хода, но аз гледам да се концентрирам върху другото. Понякога правя нещо на Карди Би, на Ники Минаж, Кардеба. Отпускам се, защото аз много си слушам. Много обичам, не мога да спра да слушам такава музика. Но не се отдавам така да се задълбочавам и прочее, защото смятам, че хората са отишли там именно за да чуят в момента. Като актуалното ти. Да. Не се знае, с някоя година мога да си променам мнението. Точно това ще те питам, ще се върнеш и там откъдето тръгнаш. Ще направиш и пак някой. Ти ми отговори, като бяхме в Плаза, каза, че няма да се връщаш към рапа. Нека да те питам и сега 6 месеца по-късно. 6 месеца ли минаха?
Еми то, нали, времето лети. Времето лети. Децата растат, ние остаряваме. Ами, какво да ти кажа? Може би харесвам начина, по който албанците и гърците, сърбите комбинират модерното с по-фолка, с балканското. По-скоро бих се опитала да направя такъв стил парче. Mm-hmm. И даже да ти кажа, аз имам една песен, която лично ти ми писа тогава, че много ти харесва Клеопатра. Много ми харесва. И беше някакъв опит за нещо подобно, но като че ли хората в България, масовия слушател и потребител, още не е готов за такъв подобен тип звучене. Да, да, да. Ами, доста, доста мои приятели също я харесаха тази песен, обаче някак се тя остана недооценена. Може би това, което виждам в гледанията в YouTube. Аз като цяло съм. Гледаш ли гледанията в YouTube? Важни ли са за теб? Важни са, естествено, но по-скоро гледам в клубовете. Много пъти ми се е случило песен, която има повече гледания от друга, да не я харесват толкова. И такава, която няма толкова много гледания, да дам ти пример, че имаме една песен Текелас. Тя има 2 милиона и нещо, няма и 5. Супер голям. Тя е хит. Буквално, тя да. Е хит, много я харесват хората, много я знаят, много я пеят. Буквално, като я пропусна на участие, идват и ми я искат и такова. И почват. Тропа с кръченца. Да. По-скоро се водя по това, как я възприемат на живо хората, нали? Как я възприемат. Но определено мерилото в YouTube не мога да го, така, да го отхвърля. Добре, ти знаеш, че не само твои колеги, и от другите музикални среди си купуват гледания в YouTube. Ти да. Правила ли си го? Би ли го направила? Да, си купувам дрехи и обувки. Ами, не съм го правила. Спонсорирала съм си постове, нали, в Инстаграм, като да. Някаква платена реклама. Различни неща. Да, реклама бих си пуснала в YouTube, даже една песен, която ми вървеше слабо си пуснах. Ама гледания, смятам, че се лъжеш себе си самия по този начин. Аз съм хващала колеги, които за 24 часа има 30 000 гледания, изведнъж на другия да има половин милион. Просто е смешно, защото, нали, не искам да, пак казвам, няма да цитирам имена, но ние се изкарахме по-вървежен от Бионсе. Сега извинявай, на Леди Гага новата песен има 5 милиона гледания за един месец. Тук в България по 10 милиона правим за един месец. Нали, като идваш в Македония и в Сърбия и никой не назна. Нали, откъде идват тия гледания, като масовия потребител, тук е 1,5 милиона. Дали ги има. Но пък приятно е, нали, като влезеш в YouTube и виж, че парчето ти има така много лайкове, много гледания. Или в трендинг. Много от управителите, които, нали, нямат понятие кой кого е, влизат и викат, този има ли си колко гледания, този има по-малко. Масово го правят, между другото, да. Управители. И затова, може би, от тая гледна точка е добре да се купуват гледания. По някакъв начин да се самоспонсорираш. Но лично аз до момента не съм го правила. Даже не знам и откъде. Може би това е причината. Ако някой знае, въпроси, да е... откъде да се купят гледания? Значи, ако някой знае, да ми пише. Е, сега гледаш, е, това видео ще събере милиони. Гарантирам ти. Ще проуча откъде са нещата. Нека да си говорим малко за любов. Аз направих едно проучване, че Диона в гръцката митология е майка на Афродита. Афродита, знаеш ли коя е? Богинята любовта. Тя е майка на Зевс също така. Тя е запозната, бе. Да, затова си я татуирах Диончето, ама то тук не се вижда в момента. Да. Аз ти си цяла съм запозната. Да, много обичам татуси. Решила съм да спирам, обаче пак си харесвам. Имаш нещо. Още пространство, така. Празно месенце. Може да си напишеш нещо. Между другото, аз затова си я татуирах, защото разбрах символиката. Тя била много силна жена. Много властна. И моя образ е именно такава. Аз в реалния живот връщам се към първия въпрос, който ми е зададен. Не съм така. Аз съм много кротичка. Има хора, които... не мога да си го представя, но добре. Сега си, че ще не правя, че те вярвам. Що лъжиш? Но често казано съм на една такава по-свита, по-скромна съм. Диона на свитото. Да ти имам аз свитото на тебе. Но да. Няма нищо лошо това да си отракана, всъщност. Нека си го кажем. Това ти отваря и много врати. Аз съм абсолютно сигурна. И много затваря обаче. Няма значение, вашето че отваря. Така, кога се влюбваш наистина? Кога аз може или да хората? Не, ти. Конкретно. Ами, когато има взаимност, когато има споделеност, когато нещата са балансирани, когато даваш и получаваш. Има ли тип мъж, който говори ти чисто визуално, който да те привлече, да каже, то ми е интересен, може да се закача с него? Визуално, ми да не е, нали, отблъскващо грозен. Колко сме занижили критерия. Шегувам се. Висок, рус, тонкос.
Харесвам едри мъже, така да са високи, но това, на което държа определено, е mm-hmm. отношението. Mm-hmm. Нали, има една такава поговорка с отношение ми губят и ме печелят. Според мен, това е една от най-важните стъпки в изначалното запознанство между двама души, които почват да комуникират, да кореспондират онлайн и така нататък. Отношението е много важно нещо. В днешно време е много трудно да намериш мъж, който да има правилен синтаксис и лексиката да е на някакво прилично ниво. Но... да може да направи едно сложно съчинено изречение. И този критерий много е занижен. Мале, току-що ги съсипахме мъжете, разбира се. Еми, не за съжаление. Масово жените ми го казват това нещо. Не знам на какво се дължи. Оставих си фонията навърху сценария ми. Ти же, ти нямаш толкова с грим. Да. Вижте, много е неприятно, когато видиш някой така приятно симпатично изглеждащ... гръцки бог, примерно. Да речем. Да. И започне с... Чоко пража! Или... О, да. Къпа. Секси. Задъра, къпа. Пишат ли го? Пишете ли ти го? Да сменим темата. Пращат ли ти на теб дикпикове, защото аз днес към сутринта се събудих и имах поне 10 пишки в DMs. Не знам. На какво се дължи това? Пиленце. Значи... Пиленцата си пращат. Не знам какво се дължи, ама се обичам лукса. Ако няма лукса, не присъствам. Не бе, наистина. Добре бе, момчета, вие какво очаквате сега? Изпращате си първородния орган в така изключително голо състояние и очаквате жената... Превъзбудена обаче. Какво да напише? Къде си? Идва. Изчакай ме само така, не мърдай. Не, наистина, аз също съм се чудила и те явно си мислят, че ние не сме виждали такова нещо. Ние за първи път виждаме такова нещо. Не бе, ние сме виждали. Въпросът е как ще... Най-вероятно повече от тях сме виждали. Не, не, аз... По-още, че има жени, които го правят. Дивче, има какво жени, правят? Които си пращат детеродния орган на всяка. Чакай сега, аз също съм пращал, но не детеродния. Не, пращал съм си такива леки, закатващи, сещаш ли с маймунка. Ама на гаджето, примерно, сега с някой, който вече не, съм... И на гаджето не смея, защото разбиват се телефони, пароли, направо... Ако ти изтече нещо гол, какво ще правиш? Ще се възползвам на Макс от пиара. Браво на тебе. Ево, една жена си го признае. А порно всъщност имаш, предполагам? Не, не, не. Не си се снимал? Не, ако някой е снимал без да знам, имам. Но с мое съгласие не се е случвало. Няма такъв вариант да снимаш порно целенасочено. Не, не, стига бе. Не. Не искаш така да се погледнеш отстрани, каже бе, тук първо нещо ми куца, трябва да се постаря. Не, аз си знам, че всичко е перфектно. Тя е скромна жена. Не, бе, а не. Знаеш, скромността е за грозните. Mm-hmm. Аз не съм грозна. Трябва ли... Доктор Джак се е постарал да не съм. Е, не, сега, една жена според мен, ако има възможност, трябва постоянно да си прави такива апдейти. Е, стига. Много ми е грозно някой, като каже, бе, ти сега то половината по тебе изкуство. И какво? Бе, я ги оставя, да си свой брада, те ги виж на какво поричат мъжете. Без брада, половината са като мишка в брада. Сфинкс. Бега от тук. Сфинкс. Бега от тук. Слушай сега. Трябва ли един мъж да изкарва повече пари от теб? Задължително. За двойно, ако може. Двойно ако може, повече казвам, пари. Добре, защо? Саша ще кажа, че си материалистка. Да, материалистка съм. Меркантилна съм. Що да не съм? Трябва да ме води в Монако. Не те ли води в Монако, не е за теб? Какво искам на койнаре да си ме води на село? Не, бе, шегувам се. Виж сега. Сега без нали, тези догми и предразсъдъци, в които живеем, малко тежко. Моралистите да си седат там на дивана, да люпят семки, да пият бира и да си плюят там по телевизора и да обясняват какви са моралисти. Да ходят всеки ден на работа, която мразят, с заплата, която не им стига за тока и найема и да ми обясняват аз колко съм зле. Хората, които са станали и са започнали да вършат нещо и mm-hmm. просперират по някакъв начин и под някаква форма се подплатяват с факти, няма как да не са меркантилни. Какво значи да си меркантилен? Това не значи това, по никакъв начин да се продаваш. Много лошо се котира в България, да. Като кажеш, ма тя е меркантилна. Bitch, please. То не е до меркантилност. Аз изкарвам, как ще хвана некой лоло аз да го гледам? Малко ли били издържала? Били издържала мъж? Издържала съм ги. Какво от това?
Знаеш, аз много добре, как, го казвам. Как го изтърпя това нещо? Да издържаш някой мъж? Приключвам, обаче има един проблем. Знаеш какво? Момичетата си мислят, че като си хванете, има една поговорка, даваш шанс на някой грозен и беден и той почва да се държи с едно, ти си грозен и бедна. Разбираш ли? Така ли? Нема сми. Значи, виж сега. Как вика Стоичко? Значи, виж сега. Трябва да има равнопоставеност. Аз мога да си позволявам много от нещата, които повечето жени не могат, както и да прозвучи това. Съжалявам, родила съм си нещата, бачкала съм супер здраво години наред. Благодарна съм на Бог, за което. Но има нещо друго. Мъжът от тебе, за да не се възползва, защото в повечето в днешно време мъжете са с извинения проститутки. Хващат си по-голяма и по-богата от тях, да им да харчат парите и да карат колата. Не. Предпочитам човека до мен да има повече възможности. Не от гледна точка на това, че аз ще се възползвам от тях. А на самата мен да ми е комфортно и да знам, че човека, когото съм, ако не дай си Боже ми се наложи, мога да разчитам на него. Мога да опъра на него. Това, нали, ако това звучи като меркантилност, по грозния начин, окей, приемайте го както искате. Но аз сама за себе си предпочитам нещата да са по този начин, защото на мен ми е по-добре така. Която иска, има пълната свобода да си хване някой, да го издържа и да си мисли, че бедните не изнемеряват. Ти забравяш, че това е масово някакси напоследък. Ма то е масово и жените после се оплакват, ма няма мъже. Ами няма, защото аз също съм правила тази грешка да изземам функциите на мъжа до мене. Всичко мога сама. Ние сме жени, да. Всичко правя сама. Аз съм много силна. И къде отива лукса? Не бе, мъжа трябва да си е мъж. А пък го има и другия момент, че в един момент този мъж ще каже, бе, тази жена ми изкара повече пари от мен. Мъжкото той мое го отива в туалетната. Компенсира. Да, и компенсира се. И си компенсира тези липси. Как? Намирайки си по-смотани от тебе, с които да изневери, за да си повдигне либидо, това егото. Да. По някакъв начин. Сещаш, и го правят. И го правят. И го правят, наистина го правят. На мен са ми изневерявали с мои фенки. В смисъл не изневеря физически контакт, а чат и така нататък. И ти си намирала чат. Намирала съм. И то е напълно наясно, че тя му пише, защото е гаджето на Диона. Но това го удовлетворява. Викам, виж, а ти си гаджето на Диона днес, след един месец си бившия на Диона, след още един месец не тъпом от кой си. Да. Ти приключваш мача. Но хората си мелки, така, той се потиска по линия на това, че като излезете заедно някъде ти изпъкваш повече, независимо от това. Разбира се, че изпъкваш. В крайна сметка жената е за да краси мъжа, а не за да... Ай, не, така. Жената е да го ядосва. Не, малко, мъничко. Много ми е важно това да го кажа, че нали, не си мислете, че като си хванете богат мъж, трябва да сте с него заради парите му, или че като си хванете беден, той ще ви е лоялен. Зависи си от човека. То не е... Нали, то закона на Мърфи малко. Абсолютно бе, човека. Да. Бе, парите не определят човека като стойност, бе. Определят го като това, нали, един човек като има повече пари, то е ясно, че има по-висок капацитет, че е умен, че е интелигентен, че хитър. За да ги завърти тия пари, той има някакъв капацитет. Нали, говорим за човек, който си е постигнал нещата, не за някой дет ги е наследил татко си. Това е ясно. Аз такива хора харесвам, с такива хора се, как да ти кажа, асоциирам. Преди съм правила тази грешка, но вече няма да го правя, защото не питай стари, опитай пътил. Само жена, която е била на моето място и знае за кой да реч, ще ме разбере. Аз не се позовам на това да ме разбират хора, които не ме познат и не са ми в личния кръг и в моето пространство. Който трябваше ме разбере и мисля, че доста дами ще ме разбере. Мисля, че доста жени биха влезнали в твоите обувки, защото пак ти казвам напоследък. 39-ти номер, трудно. Напоследък виждам масово жени, първо да свалят мъже, което за мен е недопустимо. И не да ги издържат. Налагал. Не ти се е налагало да сваляш мъж. Имало ли е случай, където, примерно, някой мъж е с теб, вече те е връзка, и ти казва, ти си популярна, това не ме е кеф и може ли да го промениш? Дай мое, но аз му казвам, хай, нали, преди да започне тази връзка, ти знаеш коя съм. Знаеш какво се занимавам. Ти допринеса ли с нещо за това, което се случи в моя живот? Ти си появяваш от два месеца и изведнъж какво решаваш? Тото финито. Сметка ми държи само който внася по нея, викам. И мача приключва. А ако примерно някой ти каже, ще те издържам, няма да се притесняваш до края на живота ти, би ли справила с спането? Не. Как ще спра? Няма такъв вариант. Винаги съм казвала, че аз това не го правя само заради пари и такова. Аз се радвам, че имам възможност да изкарвам. Нали? Всеки, в крайна сметка, всички работим за пари. Естествено, така да. Е. Пък и ти влагаш много, за да можеш да го правиш това нещо. Значи, вода го на снимачната площадка, вижда колко струва един клип, вижда колко и му става лошичко. Да, и му казвам, ако
си окей, нали така, давай, няма проблем, аз съм окей да си мъжа във връзката, давай. Няма да хода по участие, но няма да спра да правя музика. Окей, ако така си ми е добре. Всичко, което изкарвам на месец, ще кажа колко участие правя месец, колко изкарвам, давай ми ги. И в момента колко участие имаш всъщност? Този месец имам 12. Аз не съм 12 участия. Не съм привърженик на това да правя по 30 участия на месец. Точно това ще да те питам, как се справиш с умората, защото всички много добре знаем. Единия ден имаш във Варна. Еми, то нормално, ти си моята компания, нормално е да пръскаш. Единия ден имаш участие във Варна, следващия ден имаш примерно в Сандански, на последващия във Видин. Това ми се случи един ден. Точно бях в Приморско и после в София и сега пътя пак в Приморско. Ами, тегаво е, особено когато ми се налага да шофирам сама, тъй като напоследък озвучителите ми сменим. Не го казвай за озвучителя. Значи... Не го казвай, защото ще дойдат, че ще не набият. Няма много да ви сменям. Да. Как ти да прозвучи. Да. Но това момче, с което работим сега, не успяхме да се стиковаме на 100% и трябваше да се върна сама от Приморско до София, което беше тотален... Демидж, емоционал. Крах! Представя се как се влезна в Софиятка. Вече на пусене. Ще се убия, между другото. Благодаря на Господ, че ме опази жива. Наистина беше опасно. Аз си карах така стабилно. И... Бързо ли караш? Не много бързо, 140-160. И беше доста... Нека как да се изпушат ушите сега, да. Беше ме много страх, между другото. Аз съм така... А доста... Не, вечерното каране е изключително. Плюс това ти си излезнала, направила си участие и след това тръгваш да си тръгвам, караш. Да, да, и за да дойда пак на участие. Та, това ми беше идеята. Че аз, нали, обичам да хода по участия, но гледам да хода до там, докъдето обичам. Разбираш? В момента, в който ми стане натоварващо и почна да го усещам като... Защото ми се е случило. Прино като бях в Алфа, там имах много повече участия. И примерно след 12-то, 13-то аз се усещам как вече батериите ми нямат. Падат. И сега си казвам, трябва да отида на участие. В момента, в който си кажеш, трябва. Искам. Ага. И като си да кажеш, после границата. Трябва, тогава вече да, точно така. Усещаш, че преминаваш границата и не ти е кеф. Имам колежки, които не са толкова... амортизирани. И смогват. Искаш сега да кажеш? Си амортизирана. Дай говори глупости, ти си млада момиче сега. Да, ма сега едно е Симона, например, Лидия, деската, те са понад 20. Нема 21-2. Аз колкото да не ми личи? Съм на 27, а преклонна възраст. И смятам, че така 10 до 15 участия е допустимо. Окей, а използваш ли наркотици? Пробвала съм наркотици. Няма някой, който да не е пробвал. Не мога да кажа, нали, само в нашата сфера. Естествено, като че цяло, не само младите, в вашата сфера. Да. Съм пробвала. Но имах такъв период, в който съм се изкушавала, но го надмогнах. Надживях го. В смисъл такъв, че понеже, пак ти казвам, натоварена на тия работата, не прибягваш до там да използваш наркотици. Не. Аз не мога да съм адекватна, ако съм на работа. В смисъл, ти като вземеш наркотик, ти не си себе си. Ти се превъзбуждаш, говориш по едно, друго, не си себе си. Там трябва да си, колкото и да изглежда лесно да чакарък, не така, ти трябва да си пълна кондиция. Особено пък аз съм водеща на участието ми. Аз повече прикавам колкото пе. Закачам хората, базикам ги. Ти си MC, както се казва, модерната българска дума. Да. И някакси, ако съм надрусана, ще съм неадекватна. То ще си проречи, да, ще почне да излизат едни клипове, ще кажа, гледай па тази Диона, само друса и после не, не смея, ходи по участие. Не смея на работа, и... но съм имала, нали, кам, имам всеки си имам такива периоди. Браво, че си признаваш. Не съм била в комуна. Но да. Браво. Не се е гордея с това, но пък не мога да кажа, че се срамувам от него сега. В крайна сметка, нито някой друг ми ги е осигурил, нито... Сама си купуваш, си си купувала наркотиците. Мои са си. Мои са си. Пак за любов, пак се отмет... Гледай, аз почвам от тема в тема, просто водеш на ниво, разбираш. Помниш и първата си любов. Нека те върна малко по-при 5 години. Ами, то беше едно гадже в скайпа. Ей, то е скайп. Да, така и не сме се виждали на живота с него. Сериозно? Да. Ние скъсахме така с това сърчицето, да се разделя на две. Да, бе. Да, детска. И не сте се виждали никога. Еми не, какво да се виждам? Представяш ли си сега този човек да дойде на твоя участие и да каже, ти помниш едно време в скайпа? То минаха много години в... Аз имам върти, че не се видяхме така по време на връзката. Да. След това, нали, се виждахме на живо. Така мина доста време. Чисто приятелски. Да. Той супер готин пиш между другото. Порасна, стана хубав, той аз пораснах и... И ти стана хубава. И беше сега още по... Но такова детско вълнение, детско.
детско, сладко. С кого го приличаваш? Първата любов. С някакъв сладолет разтопен. Такъв сладък на сладостта оставен. Сладко е, готино е, радваш му се, интересно ти е, някаква нова емоция. Ти като си в пубертета и те първа се впускаш в света, опознаваш, разузнаваш, нагаждаш се, искаш да изпъкваш. Изведнъж те удира тая тръпка, това е някаква нова емоция. Изпляската хормона. Ами да, интересно ми е било, не мога да кажа в никакъв случай, че ще го забравяш, защото това е една от първите така по-сериозни емоции, които те... По-сериозни тръпки. Да, те те вкопават в реалния свят и малко или много е незабравимо. Помниш ли си първата раздяла? Не тая по скайп, първата по-сериозна раздяла, която си я преживяла по един или по друг начин. Ами, аз съм била тогава, за разлика от днешната младеж, ние не правихме секс на 12. А, имахме доста така сериозен вечерен час. Ми да, човек. Аз 8 и половина вкъщи мъжът, аз също го имах. Въпреки, който клас бях, до толкова излизах. В 7 до 7, в 8 до така. Сериозно да, ли? Да, абсолютно. Съучениците ми даже ми се смяха на бала до 2 часа макс. Се прибрах. Много изкъсо са ме държали. Имаме новина. Диана се е прибрала 2 часа на бала. Да, наистина така беше. Честно. Браво. Даже не мога да кажа, че се гордея с това, но от някаква, до известна степен много е повлияло на моето, колкото и да не личи, добро възпитание. Да. И какво? Твоята раздяла? Как я преживя? Ами тежко ми беше, защото там нали, имах личен контакт. Нямаше секс, платонично ми беше всичко. Но... Целувки имало със сигурност. Да, да, сега. Да. Имало езичета, това му да. Ами тежко ми беше, защото първата любов, нали, така, истинския сблъсък вече, с тая тръпка и емоция, която ни е изконна на всички и ни води целия съзнателен живот тук. Смятам, че е едно от най-важните емоции. Любовта. Който е неспособен да я изпитва, не е човек. Страданието е неизменна, неразделна част от любовта. Смятам. Любовта и страданието секаш върват ръка за ръка. Почти винаги е съжаление. Знаеш, един човек ми каза една много такава дълбока мисъл, над която размишлявам. Единственият начин да усетиш, че наистина живееш е под формата на страдание. Защото много бързо забравяме хубавите моменти. Добрите моменти сякаш изчезват за миг, пък лошите моменти си ги пазиш и да, и ти още... Те си като двигател. Да. Те си като мотора, който те задвижва. Забележи след раздяла жените колко по-красиви ставаме. Няма, нали знаеш, няма нищо по-опасно от възстановила се след раздяла жена. Тя става по-силна, по-красива, по-желана, по-себе си. Отславнала. Абсолютно, абсолютно е така, наистина. И аз винаги съм си казвала, това нещо е един двигател, един мотор, който колкото и негативно да ти повлиява по погледна точка на емоциите, от друга страна тотално те мотивира да станеш по-добра версия на себе си. Какъв съвет би дала на някоя млада момиче, което току-що се е разделило да и преживява? Да се възползва тая болка. Болката е... Колкото и странно и парадоксално да звучи, болката е нещо хубаво. Защото под влиянието на болката се променяш винаги към по-добро. Поне аз, съдейки по себе си. Смятам, че само психопатите могат да бъдат повлияни в отрицателен аспект, повлияни на болката. Винаги те кара да се съвземеш, да се събереш, да си кажеш, ще го преживея и това. Ако и се оставим обаче и влезем в дупка, депресия или нещо такова, момичета, не го правете, това няма да ви доведе до нищо добро. Старайте се, колкото и трудно и гадно да звучи, старайте се да взимате максимум от това, че ви е гадно и че ви боли, защото повярвайте ми, когато сте щастливи и сте в едно състояние на така наречения покой, ти нямаш усещане за... Как да кажа, за това буквално къде стоиш, къде се намираш. Точно да, така. Сраност. И забелязва ли си жените, когато сме във връзка, по-дълга, как, примерно, ти знаеш, че този мъж вече те обича и си викаш, аре, сега, слагаш тук едно кокче, без да пръснеш даже много краката, без много гримка. Почваш да се занемаряваш по един или по друг начин. Аз съм го забелязал, въпреки, че аз съм 6 годишна връзка и не го правя. Ама виж сега, ти си публична личност. Ние нямаме избор. Но вкъщи. Абе, мога ли да си пуста косите? Само ми кажи кога. Но вкъщи, да. Под формата на... По линия на това, че много сте свикнали, да.
сте заедно и вече сте приемате такива, като ще. Душата вече играе там, не визията. Нали, това е стената първоначално. Вие вече се приемате такива, каквито ще, и кореспондирате чрез душа. Вече го няма този момент на виж колко съм. Сексуалното привличане. Не се доказвате, вие вече знаете кой какво е. И за това може да напомнеш, да се оставиш, да не се да спреш, да се развиваш по някакъв начин. Не е казано, има нали, хора, които са в щастлива връзка, в унисон с себе си и в семейство и така нататък, всичко е наред и продължават да градят, но в повечето случаи смятам, пак казвам лично по себе си, всеки път, когато съм била травмирана емоционално или наранена под някаква форма, аз съм го използвала в положителен аспект, съм се старала да го... Момичета, записвайте си в тефтера, защото това са много мъдри слова, наистина. Надявам се, моите момичета да вземат така пример от тебе. Да, оле, не взимайте пример от мен! Не, тотален. Помниш ли си първия път? Твоето съвте. Ужас! Е, как може всички да ме питаш? Всички казват ужас! Еми, моля ти в крайна сметка, аз съм и в КБ, мафака са. Не, говорим само за любов, майко, трябва и за секс. Какво ме караш сега тук? Сети ли се, когато ти беше първият ужас! Път? Че той микрофон иска да влезе в мене. Няма по-късничко. Леле, да, спомни си. Току-що го визуализирам и си струва. Имаше така лентичка, която ти ми... Не, то просто всички жени ще ме разберат, че е болезнено. Аз също те разбирам. Беше кофта и моя. Няма как бог. И, нали, сега има такива, имаха напред тук, да беше лекоатлетка и гимнастичка. Е, тя е скъсала, да. И тя при шпагатите още се получават нещата. Ама като цяло го свързвам с тая болка, за която ти говори. Добре, ти тогава не успя ли да се отпуснеш така, да ти е хубаво, да почувстваш оргазъм или нещо? Не. Аз не знам жена, която направи си път да получи оргазъм. Стига, бе! Да, много ме боля. Бе, удали си. Много ме боля, бях като кит пред умиране, наистина. Но след това свърших. Не, да. Сериозно. След това свърших. Възхищавам се. То целият секс ми беше 15 минути. Но... да, скромните 15 минути, но... Да. Еми, браво, наистина, това е похвално. Аз не успях. Знаеш, какво ми казват масово мои приятелки и познати, че не могат да свършват. Имат някакъв страшен проблем с свършването. На какво се дължи това според тебе? Ти свършваш ли? На партньора. Тоест трябва да сменят партньора. Или вибратора. Аз не съм ползвала никога вибратор. Стига, бе, ти. Така като ме гледаш, дали ми се налага да ползвам. Човек, то не е до ползване. То си е до, е така, готино ти е пино, си една чаша вино. Не, бе, стига, млада жена съм, добре изглеждам. Си купам аз тук вибратори, че не мога да... Не, стига. Сега секси, играчки, миграчки, такива неща... Не си ли фанка на такива неща? Ми, какво си слагам тук някакви топчета, опашки, под дупето, белезници, ще се връзвам, ще бием с към шицяри, моля ти се. Сега, въпреки, че съм го изпяла, да, не! Да, това ще ти кажа. Не си по такива. Не, аз се обичам да се наслаждавам на човешката плът. Вампир. Това е изконно във всеки човек. Сега Господ ни е създал, Адам и Ева чисто голи, двамата не е имал къмшици, не е имал топчета висящи, не е имал там змията, не се знае. Кожени колани. Сега си няма, да. Малко да. Извратен. Това вече не е любов, не е секс. Сега за мен е окей. Привърженик съм, надречем, под някаква форма, малко грубости, някакви експериментални, да. Не сте. Какъв тип дейност. Но... Това ми е вече крайно от сега. Тук, дай аз ще те фана тук из колана, ма и аз... Вие правите някакви супер сложни гимнастически подръжки. Това е... Извратена ли си ти? Много трудна комбинация. Извратена в сексуално отношение. Да. Не, силно казвам. Мръсница съм. Да, то си. Не, да не си личи. Изненадваш ме, всъщност, като кажеш, че си мръсница. Обичайните неща... Но извратена от сорта на златния душ и подобен тип... Не. Не. Но. Далече си от тия работа. Еми, нали, има една поговорка, истинския секс не е за гнусливите. Айде сега! Значи, до някъде мога да кажа, че съм съгласна. Сега има жени, които отричат френската любов. Обичайно не мога да им го извадиш от устата на тия жени. Между другото, наистина е така. Жените, които казват, че не правят свирки, правят най-много свирки. И са добри. Да, пип. Така, да. Ами да, за съжаление е така.
свидетелствам. Историята познава много случаи. Виждали сме. Нали, ако кажа, че не съм привържен, че съм прецедент в историята. Но не ми е приоритет. Може и без това. Ако се стигне до там, нали, по времето това да се отпуснете, да ви е приятното, смятам, че нещата се случват от само себе си. То си се акумулира действието, случва се, наслаждаваш му се, отдавате се и се сливате. За мен това е, е така, двама души да се, да се слеят. Да са едно цяло. Mm-hmm. Кое е нещо, което никога не би направила в ръгото, освен златния душ? Честно казвам, не съм привърженик на тройки, четворки, орки. Груповите там, да, изпълнения. Да. Права ли си? Случва ли ти се? Не, не. Имало се предложение, естествено, но някакси аз не обичам да деля. Дори да е човек, с който нямаме връзка, просто се виждаме. Чуки бек, да. Някакси моето си е мое, обичам. Чуждото общо. Аз да си кажа, аз да си, нали, това си е личен момент между двама души. Аз също не съм фенка, между другото на груповите. Малко съм консервативна в това отношение, старомодна, колкото и да наличи, честно казано. Това няма нищо лошо. Напоследък някакси изцелани много извъртени. Аз гледам какви работи ми пишат. Тройки, четворки там с мъжа си, с жена си. С... Суингъри, има и да, такива. Не, не опреквам никой. Окей съм, нали, нека те да си го правят. Но въпреки, че аз съм на 22, някакси съм много, много далече. Виж сега, това... според мен това се дължи на голямото пренасищане, което е около нас навсякъде. Нали, на времето имаше така момчета, които стриптизьори и стриптизьорки бяха много актуални. Сега няма нужда да ходиш, че да видиш, че да ти е интересно. Ти можеш навсякъде, по всяко време в телефона ти, да видиш, ако искаш гол мъж, гол жена. Mm-hmm. А то ти омръзва вече. Нали, имаш се връзка, приятелката ти е много готина, обаче заради социалните мрежи не можеш да се я запазиш, понеже ти се изкушаваш непрестанно. Пишат ти постоянно жени, пишат ти постоянно мъже. То забранение плата е много... Но да, всичко вече е много достъпно. И на хората вече не има. Знаеш колко мъже познавам, които изглеждат като супер хищните женкари, а всъщност той човек ми е писнал. Пишат ми по 25 момичета на ден, не ми е писнал. И той вече отвъртен. Защото жените са станали като хиени. Самопредлагането за мен никога не ми е било приоритет и не ми е било, как да кажа, познато. Не мога... Дори да си харесвам някой толкова много, че да припадам, виждаш ли? Вече да не издържаш, да, така. Не, нали? Не ти се случва да пишеш ти първа на някой? Случва ми се по работа или... Нали, говорите чисто линия, любовно. И да прераснат нещата в нещо повече, mm-hmm. така да ги инициирам да. Аз, да. Но с тази нагласа да свалям аз, честно казвам, не. Далече от тебе това. Като цяло не съм много голям привърженик на онлайн запознанствата, въпреки че не е като да не ми се е случвало. Но аз съм фен на личния контакт. Смятам, че той има по-голямо въздействие на емоционално ниво и че може много по-добре да ти даде ясна представа, съответно перспектива за човека. Дали има перспектива в тия отношения. Дори абе да... той и наживо и в социалните мрежи пак може да те залъже. Но да, ясна фенка. Наживо е по-трудно. Защото... Имаше едно такова, очите никога не лъжат. Да, наистина така. Така че предпочитам личния контакт, но отговор на въпроса не, никога не ми се случва. Няма и да ми се случи. Никога не казах нико. Наде. Кучко. Спала ли си някога с фен? Честно. Не. Никога. Не, стига бе, те моите фенове са на 13. О, не, добре. Не, мисъл... Добре, това беше хубаво. Ами... Че какво? Те ще порасат, бе, че? Те ще вземе кака да си отрака. Имала съм връзка с мъж, който ми беше фен. Връзка? Значи си спала се пак с... Спала се се пак с фен. Какво ти кажа? Така някой да ме сваля и... Значи то не ми е случва ти се поучасти, защото ти си дължна да флиртуваш на сцената, така или иначе. Това е част от твоята професия. Там много се капа, бе, човече. Ми, ние беше. Такива чаши сме сложили да може хората да се капат като да тук. Значи, че аз смятам, че нали, окей, може да си провокативна на сцената, може нали, да си позволяваш разни позиции и такова да ги гледаш. Но за да държиш някакво ниво, ти не може да си следваш сцената и ела тук ме ламе с теб. Мъжете може да си го позволяваш. Мислиш ли, че твой колеги... Чакай, че така се зададах въпрос, аз сама не се разбрах. Мислиш ли, че твои колеги го правят това нещо? За мъжете, да. Mm-hmm. Даже смятам, че е по-нормално и допустимо, защото те мъжете, нали,
Ама тук малко идва парадоксалния момент. Всички казват за фолк певиците, че са меркантилни и не знам си какви, не знам си що. И казват, накрая... че са и проститутки. Да. Също. И накрая какво? Да. С феновете. Да, бе, ма то, нали сте наясно, че тия нашите фенове, ако сме проститутки, не може си позволят. Еми, не могат. Тогава за какво говорим? Те се чудят вече кой какво да каже. Пък и го има и другото, че един фен може да се влюби в твоя сценичен образ на това, което си ти. Това не съм се замисляла. Еми, според мен е така. По принцип, да. И той като придобие тази представа за тебе, която е фонарно. Ще остане разочарован, най-вероятно. Сблъскайки се с реалността. Да. Спала ли си с жена? Любимата ми тема. Много обичам спала да го спала съм с много жени, но секс не съм правила. Защо бе? Защо бе? Защо бе, човек? Ами, не съм толкова разкрепостена. Целувала съм се с жени. Айде, не си би. Не си разкрепостена. Не бе, разкрепостена съм, но съм старомодна, казах ти. Малко съм консервативна. Целувала съм се. С много жени съм се целувала. Това мисля, че повечето жени. Жените се целуват по-добре. Много. Да. Самата целувка между жена с жена е по-хубава. Еми, ние сме емоционални същества, нормално. И е нежно. Много е нежно. Е, да. Да. Зависи сега, ако има мустак, може и да не е толкова нежно. Тук в секс, бе, човек. И, там... Знаеш как се казва лесбийка с дебели пръсти? Знаеш как? Надарена. О, добре, с коя известна жена би правила секс? С тебе. Ау! Казах ги ти работи. Аз днес съм се обезкосмила, така че може. С някоя друга. Защото знам, че с една друга, която и аз там бих играла. Така, о, стига сега за Галена ли ще ме такова? Mm-hmm. Всички ме питат. Защо ме... Е, знам, че имате там. Еми, секси е, секси е. Вие си приличате тук, между другото, очишките си приличате. Имате такъв дяволит поглед. Не знам бе, човек, аз това нещо от колко време се опитам да го избегна, защото аз, нали, преди време така бяха, Галена. Но сега вече го надраснах, то период хареса ми, естествено. Имала си фански период. Да, да, ама вече браво! Човек наближавам 30, какво да се таковам, разбираш, и да припадам, няма как. Харесвам я пак, тя не оспорим факт, че е номер едно, ама някакси вече искам, не съм се старала никога да приличам на нея, да я имитирам и ми е много. Това, значи, днеска ти изкарва хейт коментари, които след малко ще прочета. Много хора пишеха, защо копираш Галена? Що го пише това според тебе? Защото има някаква визуална прилика, има, наистина, която да. Аз не се старая. Ме ми стана хубаво още като стигаме. Наистина, аз в себе си имам корекция само фасетите, да. Остата и силикона. Наистина. Да. Колкото и да не ви се вярва, всичко не е чаробичес. Ген, майка. Нали, много съм интересен, като ми извадят снимка на 16 години. Диона преди. Не, бе, аз си ми от 6 месечна, като цяло не си приличам. Мога ви дам и такава. Да, искам така, че всички, ако изкарат на 16 години, нямат нищо. Хана Монтана. Да, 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 точно. Се извинявам, а? Точно така е, да. Бих направила с нея нещо съвместно като парче и нещо от сорта на участие. Но да се стигне до креватно джудо, няма да е. Стигане, да. Няма, добре. Добре, няма да те питай подкросам. Питай я, тя мръсница и тя. Ще... тя според мен ще подаде. Тя начака на пуса, да видите, мога да направим една тройка, аз ти и тя. То това ще е направо. Да, вярно е. Поддържаш ли комуникация с някой от бившите си гаджета? О, да. И сте приятелчета ли? Не, не, силно казвам такова, а как ти всеки ден. Но имам такива познати, които, нали, по някаква линия се засичаме на някакви места, по събития, по тесни някакви такива връзки, кореспондираме, когато се наложи, и аз съм окей с това. Примерно с хора, които сме се разделили в добрия тон и в добрите отношения и в рамките на нормалното, що да не е. Има ли такова нещо, като раздяла с добър тон? Да, да, аз имам едно... много, много далечно момче в миналото ми, с което имахме така доста силна връзка, много се държахме един на друг, но момчето замина за чужбина, за бригада в Америка и много време го нямаше и решихме, че трябва да прекратят нещата и си останахме в добри отношения. Браво на тебе. Правила ли си секс след като приключиш отношения с някой твой гаче? О, не. Дето плюе на лижа. Не, не, не. Няма такова нещо да повторим знанията. Секс, бе. Секс ще правя. Хой да прави там с някакви други, по-скъпи.
Може ли да има приятелство между мъж и жена, ако мъжа обаче не е гей, да подчертая, защото ако е гей, ясно, че може. Значи, ако е гей, не може. Ами може да. Защо не? Ти имаш ли приятели мъже, които... Имам приятели мъже. Са ти близки, може да ги наречеш наистина да, близки. Да, имам няколко момчета, с които прино от университет. Не съм изсипала нищо, само да кажа. На водичка сме. Да. Сме такива в добри отношения. Имаме такива, които са в моята сфера и поддържаме такъв добър тон, добър контакт. Уважаваме се и така нататък. Смятам, че е възможно стига да не се прекрачва границата от никоя от страните, защото обичайно... Точно това ще да ти кажа, мъжете, че според мен, ако му се дадеш, няма да пропусна. Да се сдържат. Нали, знаеш, мъжете имат два вида приятелки. Такива, с които са спали, такива, с които искат да спат. Да. Нали, силно се надявам да не се проявяват. Мечтите са безплатни, както се каза. Кое е по-важно да слушаме в една връзка, сърцето или мозъка? Ти това ли правиш? Вече да. От кога така? И от последните връзки, които преживях, да сме така разочаровали. И то не мога да кажа, че са и точно връзки. Някакви взаимоотношения, които съм имала. И си давах сметка, че много водейки се по сърцето, накрая мозъка остава разочарован. И другото, което е за да живееш в тази реалност, в която си, ти трябва мозък. Някой път заради чувствата, емоциите, и прочие, хората губят разсъдъка си и после правят неща, за които той им е нужен да ги поправят. Пренебрегвала ли си някога работата ти заради връзката? Да. Един единствен път това беше много голяма грешка и повече няма се случи никога. Нещо какво ми каза Галин? Пак го споменавам. Да ядеш и да пиеш за мен. Наистина, тук вече. Четвърти път. Кариерата ти никога няма да ти каже влюбих се в друга. Такова изневерих ти. Няма да остане. Ти мога да я оставиш нея. Заради някой, който ще го направи. И ще го кажа след време. Мале, това е много наистина така. Кариерата ти е на първо място. Ако някой мъж се появи, който да инвестира в нея, да ти каже, искам да видя, че прогресираш, че вървиш нагоре, че вървиш напред, тогава викам, се отдай. Но, ако някой ти каже, искам да прекратиш кариерата ти заради мен, това не е човек от тебе. Ти ще седнеш ли, ако прино той е бизнесмен и се занимава с бутилира вода? Ще му кажеш, искам да спреш да бутилиш вода, за да прекараш повече време с мен. Не. Много жени го правят. Много жени казват, заръжи си работата или не работи до късно, защото има и такива мъже, които работят до късно. Аз мисля, че го правят да си зарежат работата и кариерата за да мъж. Никога. Как? Това е голям греш. Момичета, не го правете наистина. Не искам да ми се случва и да ми дано, се налага. Дано да не им се случва, защото не. Мъжете някакси обичат хем да се грижат за някой, хем те да се властните и да не дават поле за изяване. Те обичат да те притежават и да го наричат загриженост. Това обичат мъжете. Бъркат загрижеността с притежание. Тежко. Нека да един толкова решек ще изкараме сега. Честно казано... Какво да ти кажа? Малко става едно такова, като да се чувстваш, нали, вашите ти викат, докато си под моя покрив и ти давам парите и ти плащам сметките, ще ме слушаш. Ето, те държат. И за какво да се освобода от робството на нашите и да се... Вена да се вкопчиш в нашите други. Се извинявай, ако толкова държите един на друг, най-малкото, което може да направите, е да проявите разбиране към работата си. Окей, не е лошо да прекарвате повече време заедно, но ако не е за сметка на кариерата и работата на един от вас, защото крайна сметка ти се влюбваш в един човек първоначално, харесваш го такъв какъвто е и след два месеца, извинявай, искаш да го промениш. Е, да, ама, нали се сещаш, че ако да речем това е човека, който харесваш, ще му кажа, ми това зеленото тук не ми харесва, ще го махнаш, ми тия камъчета не ми харесват и накрая какво? Една празна бяла чашка. Къде отиде това, което си купих в началото? Аз го промених и вече имам нещо друго. Ми съжалявам, ама... Хората несъзнателно променят половинката си и накрая казват, ама ти не си същия човек, в който се влюбих. Знаеш ли защо? Защото нещата, които не можеш да промениш в себе си, понеже е много трудно, предпочиташ да ги промениш в другите, за да си мислиш, че си направил някаква промяна все пак. Е, че си направил добро. А то всъщност си направил едни големи война. Знаеш ли, има, пак ще се позова на една много такава хубава поговорка. Ако искате да промените някой, пробвайте първо със себе си, за да видите колко е трудно.
И тогава се опитайте да променяте хората. Обикновено хората се променят към по-лошо. Абе, не винаги. Понякога, ако промяната е инициирана от самия теб, може и да... Да, да, ама ако дойде някой и ти каже, искам да промениш в себе си, еди, какво си? Ей, факов. Факов. Да, аз дори хората, с които работя, да. Буквално парите ми зависят от това нещо. Не му каза там. Малко съм си бунтарски характер. Точно, аз ще ти кажа, ти си малко така. Ако аз преценя, най-обичам някой да ми дойде в живота и да почне ми казва кое е за мое добро. А, от това ми е любимото. Нали, особено ако е от кратко време. Има моменти, в които съм съгласна да приема някои неща. Виждам, че някой разсъждава по-трезво от мен, по-зряло най-малкото. И ми дава добър съвет. Насочваме правилно. Мога да го приема. Като критика, като... И нали, да го осмислиш в последствие, да. И да го приложа даже. Но така да ми се налага за щяло и нещяло някой... Аха, много далече си от истината. Викаш, може да търпаш. Не, аз търпя, трая си, но в един момент просто ми до тук и... Аз съм много рязка. Това е проблема при мен. Ставаш и стригваш. Да. Много търпя, но стигна ли ми капката предела... Съм чао. Чао веднъж и завинаги. Няма такива работи, се връщаш, ама аз правила дойдох. Правила съм тази грешка, но не съм била категорична. Mm-hmm. Казвам нещо. Сложа ли си моята бариера да съм категорична за себе си? Mm-hmm. Няма какво ме спре. Край. Но никой. Господ да слезе. Според теб, жените ли са новите ергени? Сега с това популярно предаване. Mm-hmm. Ергена. Горкия Виктор. Ами... Не знам. Не знам какъв коментар да дам тук. Нали, подкаста беше... Има няколко от кадъра, така, които... Оф, не знам какво да кажа. Честно. Абе, ти били влезнала в Ергена, всъщност? Така. Били влезнала в Ергена? Не знам колко пари трябва да дадат. Кой има повече топки, мъжете или жените? Физически мъжете. Има ли зодия, с която дори не би искала да общуваш? Скорпион. Защо бе? Защо всички тия скорпиони така ги... Мъжете скорпион. Ама защо? Защото са психопати. Психопати са? Да. Момичета, внимайте. Записвайте жените отново. Жените скорпион са много готини. Една от най-близките ми приятелки маги. Да. Да, тя е много готина. Е поздрави на маги. Поздрави на маги. Харесваме. Да. Имам и приятел скорпион. Да. Той е гей. И е много готин, но... мъжете, скорпиони. Да. Те знаеш какви са. А. Нали, знаеш, скорпиона като не може да захапи и хапе себе си от яд. Такива са. Не съм общувал никога с мъж скорпион. Значи... А, не. Стамян са такови. Харлия да ти е. С коя известна личност би правила секс? Може и да не е българска, нали? Може да е така. Аз бих. С коя известна личност би имала брак? Деца с никой. Никой. Не. Не са твой тип. Никакъв шанс. С коя известна личност никога не би седнала на една маса? С Колагин и с Андрея. Ха-ха! Айде, стига. Нали се разбрахте вече за озвучителя сега? Говорим за известна личност. Андрея. Да. За неизвестна, стараеща се да бъде личност, Колагин. Това е любо ми го каза, между другото. За Колагин, той цял живот мечтата му е да е млад и известен и така и не се сбъдна. На 50 години стана и още не. Аз няма да коментирам. Така, хейт коментари съм ти изкарала, които не са чак толкова според мен фрапантни. Та искам да ги коментираш. Айде, аз съм за... Ти чело ли си? Четеш ли си коментарите? Също? О, даже им отговарям. Браво на те. Рап ли е или крадена чалга? Или краден порно сет? Това е за текила, аз между другото от него изкарвах. И трите в едно патент. Диона, или както се казваш, ти си супер раздвоена. Не можеш да направиш една качествена песен от към текст. Залагаш на гола плът. Така е. Залагам на гола плът, но не ми се получава. Следващия път ще видя на каква голота да заложа. Относно текстовете... Другия път може би се консултирам с тебе да ми помогнеш. Много ми е беден речник. Имам близ въпрос, след които може ти да ми зададеш един единствен въпрос, така че го помислила. На близ въпрос ще трябва да отговориш много бързо. Грубо или нежно? Грубо. Сладко или солено? Сладко. Висок с малък или нисък с голям? Голям. Размера няма значение, важно да е голям. Да. Галена или Преслава?
Следващия. Среща навън или у вас? Е, навън. Блондин или брюнет? Кестеня. Имаш ли въпроси към мене? Много ми е интересно. Сега ще ми го соеш така. Няма да... Нещо по-интересно ми е за тебе винаги. Дали са ми естествени гърдите? Не. Би ли се отказала от призванието си? Така? Да си популярна личност заради връзка, предаваща в семейство? Не. Не, нали? Никога не съм искала да съм известна, винаги съм искала хората да се усмихват като ме видят и да им давам някакъв позитивен вайб. Но не бих... Аз съм кариеристка и съм супер амбициозна. Заради никой и нищо не бих се зарязала това, което правя, за да имам семейство. Плюс това аз не съм и фенка на патриархата. Нека така да го кажем. Саша ме нахранят отдолу, между другото. Ще кажа, та, малката пиква тук. Няма още никакви морални ценности. Значи, ако някой иска да ни нахрани в един от най-хубавите ресторанти в София, може да изберете да запазите една маса, ще дойдем и ще ни нахрани. Искаме черен хайвер. Значи, мога да ти дам аз от тебе. Хайвер, искам от тези. Шампанско. Аз селенка не съм била никога. И няма и да пъта. Обичам ненормални гости, Дейо. Благодаря ти, че приема моята покана. Радвам се, че ме беше гост. Се виждаме често от тук нататък. Нямам търпение. Не знаеш, много те обичам и много ще ми липсваш и като хода в Сентропа и Марокко. Супер снимки. С звездичките. Скъпи приятели, абонирайте се за канала, последвайте Дио на всички социални мрежи, чукнете камбанката и така. Обичайте се, чукайте се. Ние сме лоши хора. Този микрофон няма да го път. След това. Да, да. Еми да, това беше протест. Кажи нещо на хората. Е, в тази камера. Е, там. Хора, забавлявайте се, обичайте се и се учете от чуждите грешки за предпочитане на вашите. Ивка Бева, он е фон. Ивка Бева. Айде.